Цесо, би ли ни разказал как започна партньорството си с Карио и какво беше първото ти впечатление от бранда Равенол, когато го видя за съвсем първи път? Здравейте на всички. Първо искам да благодаря на екипа на Карио БГ за поканата. И второ да кажа, да се представя, казвам се Цветан Стойков и съм едноличен собственик и откривател, така да се каже, на Цецо авточасти и консумативи. Като от 2019 година се занимавам активно с това да популяризирам бранда на Равенол в България. Всичко започна през есента на 2019 година, когато съвсем случайно един мой приятел, Димитър, също твоя Даш, ми каза, че вече на пазара се опитват да наложат бранда Равенол и съответно аз се свързах с хората в Бургас от екипа на Карио и така започна нашето вече дългогодишно партньорство. Коя беше причината, как се спря точно на бранда на Равенол и коя беше всъщност причината да избереш марката пред всички останали? Знаем, че на пазара има страшно много известни брандове. Защо точно Равенол? Това, което ми направи впечатление, че Равенол е марка, която на първо място има собствено производство, собствена рафинерия в Германия. Другото, което е, те нямат изнесено производство, което значи, че маслото идва единствено и само от едно и също място в Германия и се разпределя за целия европейски и световен пазар. Съответно, това гарантира абсолютен контрол на производството и на качеството на маслата. Тоест, първоначално качеството е било това, което те Абсолютно. Абсолютно. Марката е с много големи традиции, повече от 80 години вече, което също така говори достатъчно за развитието й. Въпреки вече изграденост и доверие към марката и към бранда, ти продължаваш да тестваш продуктите на много от твоите автомобили. Нещо, което на мен лично ми направи впечатление, е начин, по който изключително професионално тестваше в лаборатория маслото 020 на един от личните автомобили. След което направихме един професионален спектрален анализ, съответно, за да видим реално състоянието на маслото. Всъщност това е единственият професионален начин да се направи въпросната проба. Нещо да ни споделиш относно точно този опит, който имаш с многобройните тестове с бранда. Значи маслото, което тествахме е Равенол VC 0 на 20 с спецификация за ВАК групата 508-509 или така нареченото Blue Oil или синьо масло, което името му идва от цвета му. Тестовия период, който покрихме при всякакви условия на каране и издевателства, смело мога да кажа, е 25 000 км и това, което се случи благодарение, отново да кажа, на екипа на Карио, е, че беше изпратено в професионална лаборатория, мина абсолютно всякакви тестове и дори след 25 000 км показателите му бяха перфектни. Като това е единствения начин да сте сигурни, че едно масло работи и се запазва характеристиките. Всякакви тестове с лакмуси, с топчета, с машини, които могат да бъдат манипулирани от към натиск и метал и изобщо самото масло, което слагат вътре, което не може да се гарантира, че е същото, което е на тубата, вече отива в сферата на хипотезите и на всичко друго, но не е на реално измерване. Всъщност ти визираш въпросните friction metrics, които са създадени да тестват първоначално масла с IP добавки или те наречените диференциални и трансмисионни масла и те нямат абсолютно никаква стойност, когато тестваме. Тоест, то не е правилно да се тества с тях. Да не говорим, че там липсва измерване на киселинност, на остатъчен вискозитет и абсолютно всичко останало. Дали има гориво в маслото, което също е много важно и което реално съкращава неговия живот. Тоест, лабораторния анализ е единственият вариант, вие да придобиете реална представа какво е състоянието и на вашия двигател, всъщност това, което направи Цецо. За твоят прекрасен автомобил ти избра точно това масло и би ли споделил с нас чисто технически, кое ти хареса и защо точно този продукт на Равенол? Първо ще започна с това, че това е последната генерация на Porsche Cayman 982 GTS 4.0 двигател, атмосферен, с много висок оборотен диапазон на работа, до почти 8000 оборота. Съответно, след посещението ни в Германия стана ясно, че GT4, GT4 RS сериите на тази модификация използват Равенол в състезателни условия. Съответно, маслото SSL 0W40 с две основни предимства, които са уникални за бранда. USVO
или Ultra Strong Viscosity Oil и Clean Sinto технологията. Равенол е маслото, единственото масло в световен мащаб, което не използва модификатори за вискозитетния си индекс. Всичко в това масло е истинско и може да се каже, че е уникално като производствени параметри. Тоест производител разчита изцяло на чиста база. Абсолютно. Това е неговата основна сила. Абсолютно. А какво забеляза ти като промяна в твоя автомобил, преминавайки съответно към въпросни продукти? Колата по стара моя традиция е тествана при еднакви условия, при един и същи стил на каране и за момента се наблюдава спад в температурата от порядъка между 6 и 8 градуса. Когато е натоварена. Да, когато е натоварена. Съответно имаме много по-голяма ефективност на двигателя, тъй като съответно имаме намалено триене на абсолютно всички компоненти в двигател. Нещо, от което страшно много хора се интересуват в последно време. Въпросното триене, въпреки че то просто е част от спецификациите на маслата и това, което трябва да правят, но точно тук блесва технологията USVO. Какво посъветвал колегите ти или по-точно собствениците на автосервизи, които все още умислят дали да преминат към бранда Равенол и защо точно трябва да изберат Равенол пред продукти, които вече използват и, както казвате, ние сме доволни? Значи, искам да акцентирам върху това, че Равенол е бранд, който няма изнесено производство. Абсолютно всяка една туба, произведена, идва от едно и също място и тя може да бъде проверена с ултравиолетов баркод, който показва кога е произведено маслото, каква е партидата и абсолютно всичко останало, за да е ясен произхода. Много хора са свикнали да използват, така да кажа, имитиращи продукти. И сега, когато получат един наистина качествен продукт, който е доказано вече с тестове и с много обратна връзка от клиенти, работи и наистина работи и предпазва вашия двигател и те казват, не искам, нали, и така нататък, което, нали, е типична черта за масовия потребител да не може да излезе от кръга, да разчупи границите и да се довери на нещо наистина истинско, наистина западно, без абсолютно никакви модификатори, така да, ако мога да кажа, химии в състава си. И съответно хората казват, много съм доволен. Обаче той от какво е доволен, като ги питам, нали, вие от какво сте доволни, те не могат да кажат. Нито седат налягане на маслото, нито седат температура, нито го дават за изследвания. Съответно, това отношение от клиентите се прехвърли в сервизната част. Той казва, не искам да си ми сложиш това нещо. Докато хората, които са в сервизната част, те трябва да инициират точно на база Ultra Strong Viscosity Oil и Clean Sinto технологията, просто да предразположат клиента да си сложи такова масло в двигателя и да види неговите преимущества. Тоест допълнителната информация, на която хората масово разчитат, защото не всеки да разбира. Съответно, партньорите от сервизната част могат да разчитат на професионално отношение от екипа на Карио, професионално отношение от мен, както и на абсолютно всички партньори и дилъри на Карио в България. Това просто не подлежи на коментар, което отново, както винаги при мен, нещата опират до доказателства, до тестове, нещата трябва да бъдат проверени. Самия факт, че нашия екип на Карио България, много голяма група, повече от 25 човека, им беше гласувано доверие и бяхме единствените, които посетихме финалите на DTM 2025 година на пистата Хокенхайм, което само по себе си говори за едно много голямо признание от компанията майка в Германия към работата, която се извършва в Равенол България. Ние сме най-бързо развиващия се пазар в цяла Европа в момента. Цецо, благодаря ти изключително от сърце, специално за този епизод, за това, че ни отдели време, за партньорството ти и доверието, за това, че ни помагаш да градим този изключителен бранд, името на този бранд в България. Надявам се, че за в бъдеще това ще е само началото. Ние те първо имаме какво да кажем на уважаемите зрители. Точно в този момент искам да приветствам всички вас. Следвайте ни, харесвайте страницата ни, абонирайте се, защото имам наистина много информация, която ще научите. Аз също искам да благодаря на теб в частност за поканата, на екипа на Карио БГ за организацията, за абсолютния съпорт, който получавам вече 7 години и се надявам да продължим това прекрасно партньорство и да издигнем марката на още по-големи висоти в нашия бизнес. Също така може да последвате и мен в Instagram, в Facebook, Цецо Авточасти и Консумативи и само напред и нагоре. Ще стане мазаляк.
Не, няма да се чува.